I wouldn't call myself a social butterfly. There's an online world where I am. Всички ние днес живеем на високи обороти. Времето отдавна вече е оскъден ресурс. Искаме да знаем всичко сега, точно в този момент. Животът ни се движи по тънката оптична линия между телефона, компютъра и необятното пространство на глобалната мрежа. Емоцията от най-човешкото ръкостискане е заменена от бутона «Добави като приятел». Уханието на страстната целувка е малка цветна иконка. Разходката с любимите хора по улицата е излишна, когато целият свят е пред нас в албумите от снимки на нашите приятели. Добре дошли в държавата, наречена социална мрежа. Народ от юзери, който наброява над 1 милиард души. Популация, която гони по брой на населението първенците Китай и Индия. Това е най-голямата държава по територия, покриваща 80% от планетата Земя. Картата на света, която всички помним от часовете по география, вече изглежда ето така. Всеки 13-ти жител на Земята има профил в социална мрежа и прекарва средно по половин час на ден там. 40% от жителите на социалната мрежа имат смартфони, с което увеличават престоя си онлайн. В този хаос от жици и сигнали населението на социалната мрежа живее между бутоните логин и логаут. Аз споделям много неща и го правя, защото така ми харесва. Дали това ще са снимки от моето детство или части от някоя фирмена презентация. Различните хора обаче имат различна граница в това доколко са склонни да споделят. Те имат свободата да споделят целия си живот или пък просто да следят какво споделят останалите. Без тези технологии днес светът няма как да съществува. Всички ние се забавляваме, научаваме какво се случва на другия край на планетата. Както и да го погледнем, това си е една огромна крачка напред в нашата цивилизация. Крачката е направена и връщане назад няма. Веднъж впримчила света в електронните си обятия, мрежата става все по-агресивна. Половината юзери по света комуникират по-често и по-успешно онлайн, отколкото офлайн. Изразът «обичам те» звучи все по-често в мрежата, отколкото извън нея в реалния свят. Хората все още пазят част от всекидневието си извън мрежата, както се казва офлайн. Нашата цел е да пренесем част от комуникацията от реалния живот към този в мрежата. В комуникацията, такава каквато я предлагат социалните медии, няма нищо ново. Тя е същото това нещо, което са правили хората преди да се появят медиите, преди да се появи, ако щете, дори членоразделната реч. Нуждата от това да изразиш себе си. Социалните медии позволяват това да става много лесно, много бързо и изключително приятно, най-малкото което е, защото се случва сега, веднага, когато пожелаеш, където пожелаеш и както пожелаеш. Хората свикнаха с това удобство на мигновената комуникация и всичко, което следва от нея. И забележете, връщане назад няма. Животът ни ще става все по-обвързан с тази онлайн комуникация през следващите 5-10 години. Големият въпрос е докъде ще стигне всичко това? Има ли как да бъде ограничена миграцията на човечеството към държавата социална мрежа? И оправдано ли е да говорим за пристрастяване към този начин на живот? Човек се пристрастява към онова, което му доставя удоволствие. Как да не се пристрастиш към нещо, което ти дава правото да имаш глас и да го използваш тогава, когато ти смяташ, че е редно? Не мога да преценя доколко влиянието на социалните мрежи е вредно. Вижте, технологиите са неутрални. Всичко опира до това как ние самите ги ползваме. Проблем с пристрастяването обаче има. Забелязва се, например, в Южна Корея, където ползването на интернет е най-интензивно. Там дори в момента ставаме свидетели на обратното – отдръпване на хората от технологии. Хората могат да споделят точно толкова, колкото самите те пожелаят. Правилата на социалната мрежа са ясни. Можем да споделяме с тесен кръг приятели. Можем сами да си направим списък с хората, с които да споделяме. Това са колеги в работата, членове на семейството или пък бивши съученици. Аз имам профил в няколко социални мрежи. В тези профили всеки може да разбере кой съм, какво работя, какво обичам да ям вечер и къде пътувам. В профила си имам над 300 снимки и 30 видеоклипа. Ако решим да изтрием своя профил, би трябвало всичко това да изчезне от мрежата. Да, ама не. Оказва се, че да напуснеш границата на социалната мрежа въобще не е толкова лесно.
Максимилиан Шремс е студент по право във Виена, Австрия. Като повечето свои връстници, Макс има профил в една от големите социални мрежи. Това лято 24-годишният юрист решава да провери своето досие в архивите на социалната мрежа. Открих формуляр, с който поисках да ми изпратят всичката налична за мен информация. Много трудно намерих този онлайн формуляр. Отне ми половин час да го търся. От социалната мрежа се опитаха да ме спрат. Казаха ми, че всичко, което искам, го има в профила ми. Не се отказах. Разбира се, и накрая те ми пратиха диск. Оказва се, че само за 3 години мрежата е събрала 1200 страници с информация за Макс. Представете си, 1200 страници. Нито КГБ, нито ЦРУ могат да съберат толкова много информация за един човек. Това е абсурдно. Все едно пощенските служители да отворят и сканират всяко едно писмо, което минава през тях. На практика, точно това прави социалната мрежа. Данните са подредени по категории. В частта с кореспонденцията Макс намира съобщения, изпратени по различни поводи и изтрити преди дълго време. Излиза, че ни лъжат. Като изтриваш нещо в мрежата, има въпрос. Наистина ли искате да го изтриете? Избираме бутона да, но всъщност то не се изтрива. А ето и най-страшното. Социалната мрежа не гарантира, че тази лична информация няма да се появи някога някъде в интернет. На практика всеки от нас може да провери каква информация пази Facebook в своите архиви. Влизате в своя профил, в горния десен ъгъл има опция наречена Account Settings или на български настройки на профила. В прозореца, който излезе, ще видите една друга опция наречена Download a copy of your data in Facebook или на български свалете копия на вашите данни от Facebook. Изчаквате няколко часа след като дадете заявката и получавате информацията. Има ли право социалната мрежа да съхранява цялата информация за милиардите си потребители? Макс Шремс, заедно с организацията Европа срещу Фейсбук, са подали 22 сигнала срещу социалната мрежа в Ирландската комисия за защита на личните данни. Фейсбук има представителство в Дъблин и отговаря пред законодателството на Европейския съюз. Когато дадена информация бъде изтрита, тя наистина не трябва да съществува повече. Фейсбук задържа нерегламентирано такива данни, което е в разрез с законите в Европа. Експертите са категорични, че социалната мрежа действително нарушава законите. На своя страна от централата на Фейсбук за сега се въздържат от еднозначен отговор на обвиненията. За тях темата с конфиденциалността на личните данни е табу. Разследването на Ирландската комисия продължава. Макс Шремс не е сам. Отскоро в онлайн пространството се появи ново общество на всички тези хора, които не искат да бъдат роби на социалните мрежи. Порталът се казва Unthink и към днешна дата има към 100 000 абоната. Интересното е, че бунтарите всъщност се обединяват в своя нова социална мрежа. Там всеки потребител е едноличен собственик на съдържанието на своя профил. Това според създателите на Unthink е разликата на тяхната общност от останалите. И още нещо. Данните на потребителите не са достъпни за фирми, обясняват създателите. Социалните мрежи стават все по-силни и по-могъщи. Успяха да изместят старите фотоалбуми. Елиминираха пространствените граници между държави и континенти. Стъпка по стъпка поглъщат дори и най-дребните реални човешки емоции. Животът се променя с нашата воля и съгласие. Ако днес поделим нещо в мрежата за секунди, то става достояние на десетки, стотици, хиляди потребители. Социалната мрежа вижда и помни всичко, без изключение, за добро или зло. Facebook, book, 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 book.